Освен 12-те си ученици, Христос избрал и други 70, които проповядвали учението му не само със слово, но и с примера на добродетелния си живот, с любовта си към Бога и човеците, кръщавали повярвалите в Словото Божие и вършили чудеса. Днес Православната църква чества паметта на всички тях заедно. В новозаветните книги имената на светите 70 апостоли не са споменати. Църковният историк Евсевий Кесерийски пише в своята църковна история имената на 12-те апостоли са известни на всеки от Евангелията, но списък на 70-те му ученика няма никъде. За пръв път изброяване на 70-те апостоли се среща в списъка, приписван на свети Доротей, епископ Тирски. Един от последните поименни списъци е този на свети Димитрий, митрополит Ростовски. За да покаже равночестието на всеки от 70-те и за да предотврати разногласия в почитането им, Православната църква е установила тяхното общо празнуване, но памета на всеки от тях възпоменаваме и по-отделно в определени дни в годината. На днешния ден, 4 януари, имен ден празнуват всички, които носят името Тихомир, Тихомира, Тихомирка. Името произлиза от думите Тих и Мир и означава чава спокойствие и смирен живот